Ето какво се променя от март 2026 година с Шуфа и защо това може да повлияе на теб. От март месец тази година Шуфа въвежда нови правила, които трябва да бъдат по-прозрачни и по-разбираеми за хората. До сега точките се смятаха с помощта на над 250 критерии, които реално никой не виждаше и не разбираше. Но от март месец остават само 12 критерии, които би трябвало да са ясни за абсолютно всички. Другото, което ще се промени с Шуфа точките, те няма да бъдат както до сега от 0 до 100, а ще бъдат от 100 до 999. 100 точки ще е най-ниската кредитна способност, а 999 точки е най-добрата, която може да имате. А това са някои от критериите, с които ще се пресмята Шуфа скола. Има значение от колко време имаш твоята кредитна карта и твоето джироконто. Дългата история се счита за стабилност. Гледа се колко време живееш на настоящия си адрес. Честите местения се смятат за риск. Гледа се също колко често си правил заявки за кредити и кредитни карти през последните 12 месеца. Многото заявки могат да свалят сериозно твоят скор. Разбира се, влиза информация и за активни кредити, ипотеки и дали сте били поръчител на някого или в момента сте. Ще се разглеждат също и плащанията, които сте правили, дали е имало проблем с тях, дали сте закъснявали, пък дори и временно. Както знаете, скоро ще се записват и покупките с опцията Buy Now, Pay Later, когато има прекалено много направени такива покупки. Те дори също могат да свалят вашите Шуфа точки. И още нещо много важно, тази година ще имаш възможността да си направиш безплатен Шуфа профил, където ще можеш да виждаш твоите точки в актуално време, а не както до сега безплатно, само веднъж годишно. Но тук има и друга страна. Критиците казват, че ако си направиш профил и дадеш съгласие, то тогава Шуфа ще има достъп до още повече информация за теб. Така че дали е положително или отрицателно, все още не знаем. Ти какво мислиш по въпроса? Напиши долу в коментарите. Би ли си направил такъв Шуфа акаунт, за да следиш информацията за теб постоянно, или един път в годината ти е достатъчно?